Не, ще слезем ние, ами кой ще уйдеш слезе? Остана, той тук вляво, ей! Той тук вляво. Я те мисля, Остан те пиша вляво пътеката. това ще ме отбиля сега. Една се шибна някъде, не мога да игра. Той ще шибано нас за него. Може да ми излезе това? Да, как може да ми излезе? аз не съм уситала, брат. Аз таки неща съм ходил с Ной червеното. Да долу да поспирам, да не се обърне наляво. Тук какво беше, бе? Нищо няма, бе, брат. Не беше лошо, бе. Не, бе, нищо му няма, бе. Само да не е тясно някъде зад тебе, аз надолу не се сещам. Дали няма тесни неща. Чакай. Ще мина за скитника. Добре. Ако искаш мини от тук. От тук ли да мина? Еми как те решиш? Полекайте. Ай, полека пускай. Его, те са прави. Браво. Той няма трупе. То няма друго е. Сакела се отколи. Ама това е да се отколи. Тя не се лепчета. Чакай сега, то Иван тръгна е Сакела. Иван е напред. Я Иван не тръгна. Сакела минава от тук. Сакела след Тепина. Той се е объркал сега някъде. Бай вес, много край ми отида се изпителя И моя. и не мога да оставям да свободна мотора. Мога чак къде? Чак до... Края чак, тук. Чак горе. Горе, Началото накрая. искаш да кажеш. Началото, не в края. За тормозяването на тези с тези изрази. Не бе, като го натисна За смяна е, бе, брат. Да. и като взема да го пускам, Чак горе за чак горе. Еми да, в началото значи. Направо ме заболява ръката да го еба, май. И не мога да освобождавам на Да го скорост. натегнем, а. А? Да се натегнем. Пусни го. Трябва да се отпусне. Пусни, правилно, извинявай. Сев номата ми обяснява там какво му е да стане. Няма там отгоре много, усещаш ли го? Освободи това. Ще го освободим после като спрем сега. Малко я развива. Какво викаш? Там виж колко въртка са мотора. Ай, Петко! Да не си задолу с Иван, бе. Не, бе, човек, аз вървях втори и спрях. Че аз даже не го видях по пътя. Тръгнава, ние го видяхме. Чай сега, ти слезе след Маглижана. Давай ви следа си, аз следвах само да кучето да тръгне пред мене. Сега ще ви аз минавам след това, след скитника, да. Що не излиза? Не видя ли? Къде е тази пътека? Ето те Ето тук е сега, отгоре е изкочи там някъде, скитника. дето Не, бе, и- бай вес. Дето и ореха. Тук точно отгоре изкочи ти, бе. Да, този скочи от някъде. Ти ме фанал за Варна. Не, бе, там някъде изляза. Не, бе, тук точно отгоре. Той били са вляво.
Mergea natâtka, bă! Bă, da obърна това, бро. Как да обърнеш? Бахти жегата на това. Че Мъглежана отде излезе? И отде излязаха? Сега ще видим, ще излезем как го? Ще излезем, бе? Малко ще го издърпаме, бе, ба. Ще го издърпаме, как бе? Аз съм най-страх още да го карам, че му го скача и няма се изсипя. Така да се обиколи добре, бе. Мъглежана как излезе? Брат, ти се тук. Не знам. Не знам. Те 100%. Няма. Малко пък ще бе да го карам още. Ще вземеш без проблем, бе.
След, чакай! Трябва да минава голям точно. Чакай, дай назад пак. Майка ти да не бати, ко правиш тук, бе? То ударя човек. Няма. Назад ли искаш? Да. Чакай. Ма Дио купава много, че... Дай сега, газ. Дай сега, мой се засиля, чакай. С газ. Бахно, майка. Чакай па. Яко с газ. А? С газ, давай. Три. Слезе. След ще го издърпаме, дай го на свободно е. Няма опасно. Айде, ще го дръпнем. Чакай да видим, бе. Чакай, долу на свободна. На скорост ли? Скоро се, брат. Майка ти да ни това мръсна. Стой, ще излезе, ами... Стой. На скорост говорим, бахни го, мама. Пак е на скорост, да. Айде. Оттук не може да изляза надолу? Няма отсреща. И какво става? Чакай да виж да продължи нататък и се излязал додолу. Слушай, от тук не е странно, ще Излиза. излезе. От тук не е странно, ще излезе. Давай. Ще го изкараш, брат, дай му газ. Ама страхвай да не му фърли, бе, човек. За първи път го карам. Разбираш ли? Бах така, как по този човек черен бутик. Защото знаеш как Е, там по този яко. Чакай ти да огледам. Тук е станал свлотищия, човек. Давай. Добре, иди виж. Аз оттам не влизам, бе. Сега се види така, като самолета, бе. Не е по-леко. Ама много май Качай му се малко напреди и малко наляво да не Да. И газ. И се излезе. Давай газ. Ще ни взема да се рече. Сигурно ли тук не може да няма спрева, човек? Няма спрева. Какво няма? Мисля, че няма спре, ще излезе, ама... Айде, пускай свободната издър, пази. То трябва да направя телефон. Като не след влезе и направя газ да го рече. Къде е?